Здравейте! Това е втора част на видеото ми по проекта от готина мацка за готина мацка. В първа част последно видяхте, че направихме фотосесията и трябваше да си избера снимка. Така че сега ще ви покажа коя е снимката, която избрах и ще ви покажа преди и след и да видите финалния вариант, който ще бъде позициониран върху тениската. И между другото от тази фотосесия има още много хубави снимки, които ще ви споделям в Инстаграм в последствие. Не знам, що прегракнах. Каква беше другата стъпка? След това тениските бяха готови за печат. Оставя ги в печатницата и буквално след 2-3 дена Денис от Принтомания ми се обади и ми каза: готови са, идвай, което беше в 9 вечерта, така че в 9 вечерта ходих до Варна от Бочик с Миро, за да си ги взема. Ето ви една тук снимчица от вечерта. Ще ви направя един sneak peek на тениските набързо. Уникални са. Наистина са просто нещо толкова различно от повечето дизайни на тениски, които сме правили в Drivably, и са толкова женствени и едновременно с това излъчват някаква класа и стил. Много ми харесват. Кажете и вие какво мислите в коментарите. Мнението ви е много ценно за мен. След като тениските бяха при мен, трябваше да си направя снимки. Бях си намислила един аутфит от много преди това как да си съчетая тениската и нищо от този аутфит не се получи по начина, по който го бях мислила. Импровизирах в последния момент, отрязах си един черен клин, направих си го на къси панталонки, направих си импровизирано студио тук в стаята ни с един черен фон. Бе луда работа като цяло, обаче сега като ви покажа снимките, които се получиха, никой просто няма да предположи в каква атмосфера съм ги правила. Получиха се много готино, поне лично на мен много ми харесват. Артистични са, различни са, ще свършат работа. И сигурно сега ще си кажете: мале, тая през останалото време изглежда такова квазимодо. Имах толкова много грим на тия снимки, сигурно от бала си не съм носила толкова. Надявам се това да оправдава нещата. Така, имаме снимките, имам всички текстове, които ми бяха нужни за сайта, за описанията в социалните мрежи. Бях си ги написала доста преди това, за да не губя време в момента. Остана вече да направя всичко от сайта и да си направя драфт на поста, който ще пусна тази вечер, за да лаунчна колекцията. Вече съм в сайта на Drivably. Създала съм тениската като продукт, дала съм и име, вкарала съм целия нужен текст, както и вариациите, в случая двата размера SM и ML. Също така съм добавила всичките ми снимки. Направих няколко тестови поръчки, за да проверя дали всичко е наред с сайта, и точно в 6:30, както бях обещала, продукта вече беше лайв. Буквално нямаше и секунди след като пуснах тениските в сайта, започнаха да се изкупуват светкавично. Просто получавах известията от сайта за поръчките и стоях така по този начин, защото аз просто не очаквах. Радвам се, че ония страх, в който само аз я харесвам тая тениска, не се оказа реалност. Щях да съм много тъжна. Така поръчките валят. И сега какво остана? Да почна да ги опаковам. Ето и какво реших за опаковките. Както ви казах, исках доста по-луксозен вид на начина, по който ще ги опаковам. И затова направо ще опаковаме една заедно, за да ви покажа за какво става въпрос. Сгънала съм си тениската и след това я поставям в тази черна текстилна хартия, която загъвам, и след това я залепям по средата с стикерче, на което пише: благодаря ви за поръчката. След това взимам това черно етикетче, на което съм написала размера на тениската, името на получателката. Слагам го на това бяло шнурче, въженце, не знам как се казва, и се опитвах да го завържа по някакъв красив начин. Доста време ми отнемаше да го правя това нещо, но накрая се получаваше нещо красиво. След това слагам тези картички, които пиша всяка по-отделно, всяка една е различна, и освен това на тях има инструкции как да се грижат за тениската, за да си я запазят възможно най-дълго. И след това слагам всичко в тази бяла кутия.
И идва най-сложната част за мен и това е връзването на тази панделка. Изгледала съм сигурно 30 видеа в YouTube, докато се науча как да я връзвам. Но след като направих около 60, след това с лекота започна да ги правя. Даже мога да ги правя с затворени очи вече. И сега ще ви покажа как изглежда кутията в завършен вариант. Покажи я. Вземи я, покажи я. Не се гледай в огледалото първо. Много си хубава. Супер. Буквално 2 дни след като пуснах тениските, всичко беше sold out. И съм толкова удовлетворена от себе си, че си повярвах. Най-вече, че повярвах на идеята си и не позволих на някакви странични мнения и коментари да ме съборят, защото аз много вярвам на визията си и на начина си на реализиране на тези идеи. Просто имам око за тези неща. Знам, че имам много креативна визия да създавам подобни неща. Смятам, че е време повече хора да го разберат и да го видят, да ме видят в една по-различна светлина, като изключително креативен и идеен човек. И нямам търпение да започнете да получавате и отваряте пратките си. Искрено се надявам да ви докоснат, защото за всяка съм се постарала изключително много. Миро знае, че ми отне буквално 3 дни от сутрин до вечер, за да подготвя всички товарителници, за да напиша всички картички по-отделно. Аз съм ги правила ръчно. Да сложа всичко необходимо вътре, да опаковам тениските, да ги сгъна прилежно, всичко. Просто цялата организация, честно казано, е изключително тежък процес. Наистина се надявам да оцените това и да видите целият труд, който съм положила в този проект. Това беше от този проект. В следващите видеа ще ви показвам доста различни неща. Може би следващото видео е всъщност защо изчезнах от тук за 3-4 години, не знам вече колко станаха. Да ви апдейтна малко с автомобилното положение и ситуацията около мен, понеже е доста интересна. И така, ще се видим в следващото видео. Чао!